Здравейте хора, днес снимам на Clash of Clans. Преди доста време бях обещал да снимам на разни игри, Minecraft и такива игри. Не беше чак толкова преди доста време, беше преди, да го кажем, месец-два, не знам. Но сега се захващам с гейминга и да, ще качвам клипове. Сега искам да цъкам на Clash of Clans. Да. Тук има хора от глобала. Аз често да ви кажа, не знам какво говоря и за едно ще ви се извиня от сега. Но съм в гейминга, не знам какво да говоря, не ползвам хубаво приложение за снимане и затова може да ви е размазано, да лаги и микрофона да не работи. С времето ще си взема по-хубаво приложение. Да, може и много тихо да чувате микрофона. И затова от време на време викам, да ви кажа. И да, сега да си започнем играта. Ох, не стига въздуха. Да, и пак ви се извинявам. Защото хем не знам какво да говоря. Заплетам с език. Да. И не знам какво да говоря. И да, тук ще си изградим империя. Ако искате ми давайте идеи за бази. В Facebook, ако искате, ще ви дам профила си. Напишете долу в коментарите, ако искате да ви дам профила си, да ми давате идеи. Не е само това, ще имам след клипа. И го казах като някаква оригня. Като някаква оригня го казах. Ще снимам и с хора в мултиплеерни игри. Няма да има само игри на таблети, телефони и такива, ще има и на компютри. Сега ви казвам какво мисля да правя, нищо не правя в Clash of Clans. Затова да си правя базата. И ако има някой, който е гледал този клип въобще, ще ви кажа, няма си харча джемовете, ще си ги пазя за билдъри или за важни неща, като тия новите неща. За барака левел 12, която е тъха 11, дракончетата за тъха левел 9, майче бяха. Не знам, сега ще видя. Чакай, как да видя това, аз не мога да видя. Не знам, май се затъха левел 9. И да. Ще почвам база да си правя. В другия епизод, който сигурно пак ще е на Clash of Clans, тогава ще съм си направил базата. Демек ще съм сложил оградата и нищо друго. Само ще съм си разредил нещата и ще съм сложил ограда. И сигурно ще съм си апгрейднал бараките за великани. Само за великани и повече. Няма да пипам само по време на снимане. И да, не знам колко време е станал клипа. 4 минути, малък клип е. Ще го направя 11 минути сигурно. Ще поглеждам от време на време, защото не знам какво да говоря. И да. Сега побирам за джемове и свършвам ресурсите заради тази барака. Изкушавам се да си го направя джемове. Охо! Още 5 джема за мене. Но никакви джемове, ама никакви няма да пипам. Дори сигурно не 11 минути ще пипа, а по-малко 8-7 минути. Защото не знам какво да говоря, не знам кой път го казвам. И не знам го казвам за не знам кой път. А затова да.
и се извиня за 100-тен път. Не знам какво да говоря и говоря тъпоти. Извинявам се пак за лошото качество, тъпия микрофон и да. Аз пуснал ли съм си микрофона, бе? Ако съм го пуснал, извинявам се, защото... Да. Тук ме иде да пусна музика, но... Това микрофон още по-лошо се чува гласа ми. И не знам какво правя. Чакам войската ми да се направи. И ще е тук един бауш. Поне 14 войска да събера. Мисля, за да го атакувам. Не знам. Преди малко съм станал. Сега не е 11:30 часа. 11 часа и 30 минути. Преди малко станах. Не знам какво да правя. Тук ми да си пусна музика, пак да ви показвам. Не знам какво прави това. Ако някой знае да ми каже долу в коментарите, ако някой е изгледал и тук клипа, не знам какво правят YouTube с копирайтнат клип. Това моля ви, кажете ми долу в коментарите. Да, може би и в VBOX ще снимам, не се знае. Сега тук трябва да си оправя. Базата ще си я оправям. Ама тук няма нещо къде да си набутам нещата. Така, сега тук да ги разпръсна. Защото нямам какво да правя. И трябва и поне базата да си оправя. Оп. Тук и ти идва и тук оръжията. Това нещо стана. Докато поправям си базата и спирам клипа. Да. Вие виждали ли сте този бъг в Clash of Clans? Като преместиш Builder Herd, той е майстора си остава. Майстор ли е? Не знам как. Остава и като го преместиш, става и почва да ходи. Така и с Barbarian King по-нататък ще видите, ако стигна до толкова клипове. Да. Значи, сега да почваме базата и след това спираме клипа. Значи. Пусни се, бе. Така. Тук. Тук. Не. Тук. Така. Сега да си оставим сторичите. Ето така. Така. Тук. Постави се, бе. Тук. Тук. И... постави се, бе. Постави се, бе. Тук. Всякъде ми е лагерния огън. Ето тук ще го оставим. Ето тук по-надолу. И тук бараки. И тук един билдър. Не. Много разпръснато стана. Единият билдър кърпона тук ще го сложиме. И другият. Ето така. И това ще ми е за сега базата. После ще си доправям. Айде, последна атака. И излизам от Clash of Clans. Значи, тук 10-ма. И ето тук 10-ма. И готово. Айде сега да видим как. Ще го взема 100% ми е гаранцията. Да, и за край на клипа, като завършвам,
Извинявам се за 100-тен път, но за сега ми е такова гадно качеството. Ако не се е разбрало нищо от този влог, извинявам се, че се доближих толкова до микрофона и се чувам микрофония. Ще им направя влог с един мой приятел и там ще ви обясня. И чао!